Какво ще направи едно дете, ако види оставен добре познат телефон да звъни? Какво ще направи то, ако му бъде дадена специална мисия? Тръгни по зелените стъпки и стани герой. Късмет! За да въвлечем текущи и бъдещи фенове на култовия Бен 10 в новия сезон по Cartoon Network, решихме да поканим децата сами да разберат какво е да си истински герой. Затова през септември 2016 година поставихме брандиран телефон в столичен търговски център и го оставихме да звъни. Децата, които го вдигнаха, разговаряха на живо с любимият им герой, скрит в мола, и лично получиха инструкции как да станат уникални герои като самия него. Ало? Здравей, аз съм Бен, а ти как се казваш? Аз съм Диан. Имаш шанс да станеш нещо повече от герой, ако ми помогнеш. За целта, те трябваше да минат по зелени стъпки и да направят избор. Да вземат награда за себе си или да дарят награда за дете в нужда, без да знаят каква е тя. Само за няколко часа над 50 деца вдигнаха героичния телефон на Бен 10. 40 от тях, които избраха да дарят наградата, разбраха, че са станали уникални герои от бурните аплодисменти на десетки статисти и случайни свидетели на стънта. Видеото, което заснехме от събитието, бе гледано над 300 000 пъти от таргета и достигна вирусно до десетки хиляди. В крайна сметка, благодарение на новите малки герои, 40 деца от SOS детски селища се зарадваха на своите специални подаръци. Както направиха и останалите, по-малко на брой герои.